приятели добри. Crybabies. Болна съм. И има там делфини. Оу, внимавай. А? А? Здравей, Кони! Какво има? Болна ли си? Да, ужасно, ужасно болна! Не бял шоколад! Подувам се и ме боли коремче! Искам друг! Е, какво ти е точно? Виж! Оооо! И понеже не съм добре, искам всичко! О, не! И аз не се чувствам добре! О! О, аз също! Кони е болна! И затова и носят каквото се поиска! О, ние сме болни също! О! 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 Къде ми е сладоледът? Пяна! Още пяна! Лилави балони! Гладна съм! Искам делфин! Но къде отиде тя? Момичета, мисля, че май днес прекалихме. Те наистина са болни. Съжалявам, котенце. Трябва да се грижим за тях. Да! На Magic Tears. Къщичките им са пълни с изненади. Уау! Колко много са! Открих златното биберонче. Леми обича да рисува. Флипи пък играе на таблет. Толкова много са за събиране. Жадна ли си? О, не плачи! Елате в света на Crybaby с Magic Tears. Научете повече на сайта magictears.toys и в YouTube. Търсете в Хиполен. Добро утро! Добро утро! Тази нощ си поспинках като... Какво е станало? Какво? Той казва, че Лейди е изчезнала! Няма я и в стаята и дори! Явно пак ходи някъде на сън. Хайде бързо да я намерим! Ха? Чухте ли това? Лъв! Това е лъв! И може би е изял Лейди! Не е никакъв лъв, а е Лейди! Ей, там горе! Събуди се, Лейди! Какво правите там долу? Не, ти какво правиш там горе? О, не, свалете ме долу! Остави ме сега, не мога, заета съм! А, усетих се! Разклатете дървото! Хей-хо, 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 хей-хо! Аз не съм ябълка! Ами
ми да го отрежем! Но как? Със зъби! Казах ти, остави ме! Майче, няма да се получи! Не се тревожете, аз имам една идея! Видях това в цирка! Качай, Лейди! Да, и аз съм го виждала! Ще стане! Трябва да минеш през обръча и да се приземиш тук! Скачай! Не, да не сте поудели! Толкова съм малка и няма да мога! Ще си остана тук завинаги! Вие сте страхотни! Да! О, ясно! Това се опитваше да ми кажеш, нали? Много съжалявам, че не те послушах. Да!